Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Евелина и това е моята поредица Убийство в сряда. В това видео реших да ви разкажа една история, която не се е случила много отдавна, а само през ноември 2021 година. Това е историята на тази млада двойка, която виждате на това видео, която танцува, забавлява се с мотото Драма в рай. Това е една двойка, която е доста популярна в TikTok. Като мъжа Али Абулава има повече от 900 000 последователя. Той качва често, имитира различни актьори, качва много забавни, смешни видеа. Самият той е комик и е такава TikTok звезда, която много хора гледат, виждат и следят. Самата Ана също е известна в TikTok, нейният тип видеа са малко по-различни, тя качва видеа как се гримира, как се преоблича, повече с мода, самата тя се треля като модел. И двамата са доста популярни в много от видеата на Али, може да се види самата Ана, която танцуват, смеят се и се забавляват. Също има видеа, в които може да се види и 5-годишната им дъщеря. Малко от последователите и приятелите на Али знаят, че всъщност техният живот не е толкова щастлив, не е толкова забавен, защото самата Ана го моли да се изнесе от апартамента им през октомври 2021 година. Причината за това е била домашно насилие, силна ревност от страна на Али, а и някои изневери, за които Ана е знаела. Така в началото на октомври 2021 година Ана отива при съседи и ги моли да се обадят в полицията, защото Али я тормози и е взел телефонът и тя не може да се обади сама. Когато полицаите идват на адреса, се установява, че от този адрес има повече от 9 обаждания за домашно насилие, но Али никога не е бил задържан за това. Всичките жалби са били оттеглени от Ана малко след като полицаите са били на място, като самата причина не е известна, но много приятели си мислят, че това е била точно 5-годишната им дъщеря, защото Ана просто иска да й подсигури едно щастливо и нормално детство. Когато след този случай, през октомври, Ана моли Али да се изнесе, той го прави без големи проблеми. Просто се изнася училището и отива на хотел. Като Ана е доста облегчена от това, облегчена е, че той не прави големи драми, не прави големи скандали, а просто се изнася. Самата Ана не предполага, че Али има копие на ключа и на ключа на входната врата и че следи почти всяка нейна крачка, като на 21 октомври самия той влиза в жилището, като Ана я няма, и инсталира приложение, с което може да слуша всичко, което се случва в дома им, на таблета на дъщеря им. Така на 21 октомври следобед той чува как Ана се смее и разговаря с друг мъж. Той толкова много пообяснява, че без да мисли за последствията, взима пистолет и се запътва към дома на Ана. Там той влиза с ключа, който е направил, и заварва Ана с прегърната от друг мъж. Али стреля по мъжа, като го застрелва с 3 куршума, и също така стреля по Ана, като я застрелва с 1 куршум. Двамата умират на място. Али се обажда в полицията, но не да си признае и да каже какво е направил, а само да каже на полицаите, че е намерил съпругата си мъртва с друг мъж. Когато полицаите го молят да остане и да ги изчака в жилището, Али просто им казва, че има работа и трябва да излезе. Така самият Али се запътва към детската градина на дъщеря им и я взима оттам, като веднага и казва какво е направил, като и казва, че е убил майка. Самото дете най-вероятно е било шокирано. Когато полицаите отиват на мястото, веднага им става ясно, че всъщност извършителят е самият Али, защото съседите казват какво се е случвало. Съседите веднага признават за скандали, които са чували, и полицаите започват да го търсят. Само 45 минути след обаждането в полицията,
Полицаите вече са последите на Али и не след дълго го съдържат. Нещо, което прави Али е като застрелва жена си и приятеля, че той веднага се обажда на майка му и също признава какво е направил. След като го задържа, той самия признава в полицията, че го е извършил. Признава си, че е убил Ана и мъжа, с когото тя е била. Когато Али е задържан, признава, че е извършил престъплението, но не след дълго си променя показанията и казва, че просто ги е намерил така. През януари 2022 година на първия процес Али също пледира за невинен, като изпада в нещо като шок и казва, че той не го е извършил и че съдът съсипва живота му. През първия процес през януари 2022 година Али пледира за невинен, като съда по никакъв начин не му вярва. Той е вкаран в затвора без гаранция, като получава и присъда до животен затвор. Също така на него му е забранено да се доближава до дъщеря му, като за нея се грижат роднини. Всичките роднини и приятели на Ана са шокирани от случая. Никой не е можел да повярва, че това и се е случило. Също така не искам да си представям какво е било на малката и дъщеря, но това е едно доказателство, че социалните мрежи са голяма лъжа, че не трябва да вярваме нещо, което виждаме в интернет, най-вече в TikTok. Може би наистина трябва да се ограничи малко или много това зомбиране на децата с социални мрежи и с TikTok, защото това е една различна тема, но наистина много децата живеят или тинейджерите живеят в един измислен свят, като си мислят, че което виждат в интернетските двойки тела, всичките хора, които виждат, са толкова реални, а всъщност всичко е един фейк и всичко е една лъжа. Точно един такъв случай, а и за други TikTok звезди, показва, че не е така. Всъщност това беше днешното видео, доста е кратко, зная. Но с тази история няма какво повече да разкажа. Просто това беше също едно видео, с което искам да кажа на всички, които ме гледат. Не вярвайте на всичко, което видите в интернет, защото не всичко е вярно. Следващото видео, което ще направя, ще бъде пак за тази седмица и ще бъде българска история. Това беше днешното видео. Ако ви е харесало, може да го харесате, може да се абонирате за канала ми и също може да ме последвате в Instagram или TikTok. Естествено, всичко е пожелание. Пожелавам ви да бъдете здрави. Чао! До следващото видео, което ще бъде много скоро. Чао!